Второзаконие 30:19. Бог казва: положих пред вас живота и смъртта, благословението и проклетията. Затова изберете живота. Когато ние отворим Библията, имаме две възможности за разбирането й и две възможности да употребяваме вярата, която Бог ни е дал за спасение. И в двете възможности можем да имаме твърди големи постижения и плодове, защото Бог ни е създал така, защото когато търсим чрез вяра да намираме и искаме чрез вяра да получаваме. Единият вариант се изразява в това: повярвалият в Господ Исус да използва вярата, която Бог му е дал за спасение, да се отрече от себе си, влезе в Господния път, принася добрия плод, губейки живота си за Исус и благовестието, та да го спаси. А другата възможност е тази: повярвалият в Господ Исус да използва вярата, която Бог му е дал за спасение, за лично облагодетелстване, да търси как да намери живота си в този свят. Понеже не се е отрекал от себе си, той е уловен от примамката за богатство, използва благовестието за лично издигане. Не губи живота си за Исус и благовестието, а богатее, използвайки благовестието, служи за гнусна печалба, така той намира живота си в този свят и го губи. Затова, понеже Бог е любов, казва: изберете живота. В 1 Тимотей: хвани се за вечният живот, на който си призван. Бог не иска да се хванем с двете ръце за ръката на Спасителя, за да не можем нищо от земното да държим, нищо от земното да не търсим и да не обичаме, а да се отречем от себе си, за да можем да бъдем в пътя му и да принасяме добрия плод, като губим живота си за Исус и благовестието. Господ Исус ни учи в притчата за богаташа и Лазар. Богаташа е на мъки в пъкъла и извиква към Аврам, казвайки: Отче Авраме! Извиква: Отче! Понеже Аврамово чадо чрез вяра се е благославил в Аврама. И Аврам не казва, че не го познава, а отговаря: Синко, спомни си, че ти си